Дъската съм го изчистил. Положението е страшно. Това се води в принцип туалетна. Кофички, пакички, щупени. Положението е страшно. По-тъжното, защото има още супер много зимнина. Хординг разстройство, компулсивно трупане на вещи, познато още като вехтошарство или синдром на Плюшкин. Хората, които страдат от това, не са мързеливи или бездоговорни. Те просто изпитват силна тревожност, страх от загуба и силна привързаност към предмети, които за нас са буклук. Често срещаме при по-възрастните и се получава от недоимъка в по-ранните им години, последвано и от чувството им за несигурност в днешни дни, като добавим и самотата, която е доста срещана при тях, нещата стават ужасяващи. Но това е дълбока психологическа тема, за която не смятам, че съм аз човека, който да коментира на видео. Но ще ви помоля едно. Обръщайте внимание на близките си, показвайте им, че сте до тях и че могат да разчитат на вас, дори ако слънцето изгасне. Особено на по-възрастните, които доста по-трудно възприемат днешния свят и цялата тази вярна и невярна информация, която не облъчва постоянно. Казвам ви го, защото лично видях наченки на успех, въпреки че се появиха доста късно. И както казваше баба, ще го изчистиш като си ида. В днешното видео ще се изчиста двора от буклук, който е събиран над 30 години. Успях да изхвърля над 20 кубика ненужни вещи в рамките на 2 седмици, като работех вечерно време след работа. Сега, поради технически причини, това видео е заснето на чекпоинти. Във всеки сегмент ще ви показвам каква работа съм свършил предишната вечер и за съжаление не успях да заснема как е изглеждало в началото, но мисля, че от тези снимки ще придобиете ясна представа. Не забравяйте да се абонирате и приятно гледане. Покажа набързо ситуацията в едната част на двора. Тук даже имаме и чесмичка. Пълно е с такива. Тази барачка. Оле майко. До там. Цялото това нещо. Така, идваме тук. Те сме ги изкарали вече. Те са готови за изхвърляне. Тук имаше цяла една такава купчина като от другата страна. И тук тия двете барачки, където това се води в принцип туалетна. И това, което е някакъв склад, който също ще бъде изхвърлен, защото има зимнина от пантивек. Така, обаленка, сега тук да прескочим. Сега да ви покажа и другата част от двора, където също голяма част свалихме. Тя беше такава, ако помните на снимките. Тук съм разпокъсал найлоните, защото всичко беше покрито да се пази от дъжда, но уви до някаква степен е успяло и всичко това трябва да бъде почистено до там. Като цяло буклука е много и да видим всичко. Просто кофички, бакички, щупени. Положението е страшно. Но ще стане почистено със сигурност. Това там други ще го махат, но да. Това е и то трябва да бъде примахнато. Майко мила. Така. Влезнахме в бараката вече. Има страх да продължа навътре. Не знам какво ще намеря. Какво ще изрова отвътре. Със сигурност няма да са диаманти и злато. По-вероятно да е все повече буклук. И знам, че има въглища и дърва някъде тук. Вероятно, не знам. Дърва, някакви съчки. Ай-яй-я. 30 години събиране и трупане и блъскане, гледайте коста. Където има кише, навсякъде е напъхано нещо. Важното е, че имаме лампа, която аз трябва да запаля, може да се подпалим. Но почваме да изкарваме и да видим докъде ще стигнем.
2 часа по-късно барачката е вече без покрив до някаква степен. Ламарините са навсякъде. Всичко съм изкарал навънка до 1 метър вътре. Нали, вътре нищо не са променил кой знае колко. Но отвънка е още по-голяма кочина. Чакам да ми дойде контейнера и да ги започвам навънка да вада всичко. Тия неща и тях. Тук всичко. И ето и го покривчето. Сортирал на ламаринки. И общо взето за 2 часа толкова. Сега още 2 часа и да видим като дойде контейнера какво ще стане. Като дойде контейнера много бързо нещата ще изчезнат. Да видим за колко време ще го напълня. Може би няма 30-40 минути. Но дали ще успя да изхвърля всичко е въпроса. Малко ме съмня. И да ви покажа след ден трети на светло. Какво тук няма много голяма промяна. Много метал. Тук, както виждате, е доста по-разчистено. Махнах ламарината отгоре. Поразчистих тук, но всичко се случва нощем. След работа, след 5:30-6 вече е тъмно и се случва всичко на фенер. Оу. Тук имаме вече светлинно разкритие. Тази вечер, днес, ден 4, отново продължаваме с работата. Чакам аверите да дойдат и на тях ще им дам задачата да премахнат всичко това тук. И така. Ами, приятели, да ви покажа докъде сме стигнали след тази вечер с аверите. Тук нищо не са променило. Тук в тази барака доста изчистих лично. Като да кажем, може би 1/3 от нещата съм поизчистил. Можете да видите колко още буклук има, но пък входът е общо взето свободен. Тук имаше някакви рафчета, работи пълни с буклук. Тук има дървета, които не са проблем, те са лесни за чистене, но всичките ето тези найлонки, дивоти е страшна работа. Просто нямам думи. Но да, доста е страшно като влизаш вътре, не знаеш какво се случва. Нека продължим насам. Те бараки, аверите ги чистиха лично те и съм им много благодарен, защото общо взето помните тук какво беше. Тук вече виждаме кенефа и някакъв стар бойлер. Положението е страшно, мишини навсякъде. Тук е по-тъжното, защото има още супер много зимнина. Сега ще ви покажа отвън какво се случва. Всичко това се хвърля, защото лично мен ме е гнус да го консумирам. Просто ме е гнус. Точка по въпроса. Но е хубава барачка. Доста са поизчисти. Има още доста буклук, но има много, който се изкара и просто положението е страшно. Ето го контейнера, който е препълнен. Но и ето е зимнината пред къщата. Да видите какво се случва. Положението е страшно. Надявам се човека, който дойде да ги гледа, да ги взима, да не се оплаши и да ги вземе, защото иначе не знам какво ще ги правя. Ще трябва да викам специален контейнер за тях. И да, аверите изкараха всичко това. Аз лично не бих издържал. Или би ми отнело поне 2 дена. Те успяха за 2 часа и съм много благодарен. Да ви покажа след ден 4 какво се случи. Тук аверите доста поизчистиха от найлоните, но тепърва аз почвам, днеска е събота и почвам да чистя всичко това тук. Това са дървета, които ще бъдат взети, няма да влизат в контейнера. Тук това нещо и то ще изчезва по някое време през понеделник, вторник може би. И сега да ви покажа тук, още нищо не се променило тук, днеска това ще се оправи. И барачката, както виждате, доста буклук съм изкарал от нея. Но интересното случай е, че не остана много буклук, може би 3-4 чувала с реален буклук.
Всичко друго, което виждате там вътре, е въглища в чували. Тук цялото това нещо, което виждате, е въглища изсипани, не в чували. Тук има малко дърва. Като цяло е поизчистено. Може да видите, това тук е било козарник. И да. Добре вървим. Надявам се днес да съм приключил. Ето тук може да видите как се получи едно срутване от бараката. И въглищата изпопадаха. Това са супер много въглища, хора. Тук има някакви чували с трици, които ще бъдат хвърлени. Но това са супер много въглища, които трябва да се събера в чували. Кенефа, който все едно са живели плъхове в него. И тази барачка, която няма ток, има ток, която няма вече компоти, но има много мухъл и този рафт, който трябва да бъде изрязан. И като цяло има предимно мазилка, прах и някой друг празен буркан за чисти, но няма кой знае колко работа. Вече тук, като за чистене, те първо има да се измазват. И ето тук тези дървета, това са само дърва, ще дойде един човек да си ги вземе, както и въглищата ще вземе и всички други дървата, а боклуците ще си ги свърля в контейнера, да ви покажа отпред какво става. Ами това е отпред. Виждате какво чудо буркани, дойдоха няколко птички да си вземат, но и те подбират. Контейнера, втори контейнер и той вече може би на една трета пълен. Ще видим докъде ще стигнем. Може би всички тия буркани ще ги разкарвам с колата на някъде. Или ще викна специално контейнер за тях. Ще си покажа утре в неделя как ще се процедира. Ами да ви покажа вече след цялата неделя какво успяхме да свършим. Тук в бараката, това са само хартии, боклуци, найлони. Тук в бараката изкарах всички ония чували, които бяха. Имаше доста буркани, доста чували с търготини и 4-5 чувала пълни с въглища. И супер трудно излезнаха от тук. Ама супер трудно, бяха толкова тежки. 45 кг беше един чувал. Как са били навряни, тук не знам. Но излезнаха. Там няма никакви промени. Днеска, понеделник, почвам да събирам тези въглища тук. И ето тук съм събрал тези дървета, които внимателно вкарах в чувалчета от ето това пространство тук. Може да видите вече. Майко, колко по-добре изглежда сега. Общо взето тази купчинка е предимно плевел и някакви клонки. Всичко е изчистено. Тия камъни се хвърлят. Това е, мисля, че стара пералня, тя се хвърля. Като цяло имаме огромен напредък събота и неделя. Не бачках много, бачках сам, не бачках много. Не повече от 8 часа сумарно да имам събота и неделя. И така. Това целият метал все по-голяма купчина става, което е добре. Ще видим колко пари ще изкараме от него, ако не си покрия някаква част от контейнерите. Ето, след понеделник какво успяхме да свършим. Тази барачка вече е пред разпадане. Общо взето махнах изцяло покрива, ламарините, които бяха останали, найлоните, с които са покрили преди това. Вътре и общо взето изчистена от всякакви неща. И тези чували тук, приятели, са изцяло въглища. Въглища взети от тук, от тази купчина, която, както виждате, не е малка, но за щастие до някаква степен, както във всичко останало в този двор, което изчистих аз, един кът нямаше с точно определено нещо. Да кажеш един кът само с дърва. Както мислех, че този кът тук, мислех, че е само дърва. Не, уви, отдолу намерих още касетки и буклуци.
тук виждате чувал. И надолу има още чували. Баслова, че голяма част от тази купчина под нея е пълно с чували. Най-вероятно и те са с въглища. Но се радвам. В този случай вече се радвам, че под тази купчина има изненада. Чували. Вероятно има и буклуци, които са помежду другото, но да. Тук имаме едно около 15 на чувала с въглища. Вчера до никое време вечерта събирахме на ръка, защото иначе е много трудоемко. С лопати и работи нещо не вървеше работата. Та на ръка. Днеска вторник, няма да се работи днес, но утре сряда всички тия въглища ще бъдат събрани и тази колиба най-вероятно ще бъде съборена, ако не е в сряда, ще бъде съборена със сигурност в четвъртък. Тук имаме още буклуци, може да видите, съм изкарал и като цяло и това тук трябва да го поизчистим. Та най-вероятно до събота вече ще бъде изцяло тук излизано и направено както съм направил. Ето тук тези ламарини ще бъдат предадени и тези храсти тук ще останат на чичката, той да си ги чисти, защото реално това място тук си е негово. И така. Нямам търпение тази барака да събора, просто идея си нямате. Айде, приятели, да ви покажа сряда вечер след работа днес какво успях да направя. Както виждате, всички тези чували тук, всичко това е въглища. Въглища, там, онзи кинев е пълен с въглища. Защото тук вече няма въглища и съм много доволен от този факт, чак не мога да повярвам. Тук има едно около 40 чувала пълни с въглища и тези чували тук също са всичките пълни с въглища. Този може би е единствен с дърва. Не, някъде другаде има още един. Всичко това тук е два реда на 2 етажа въглища. Може би около 25 чувала са тук, 40 тук и всичко това съм го обещал на един човек, който утре ще дойде да си ги вземе и ще ми отвори пространство, на което ще мога да съборя тази колиба и да я стоваря на купчинка, след което да изнеса и нея от двора. И тук, по мои скромни планове, в неделя трябва да е равно, да е на почва, всички каманаци и буклуци да бъдат изнесени. И да, нямам търпение да видим дали плановете ми ще бъдат така, както съм ги планирал. Много съм доволен. Добра работа свърших днес. Нощта, приятели, вече падна и тази колиба и тя почти я няма. Ето там доста дървета, тук доста дървета, дълги дървета, но до половин час я няма. Сега ще дойдат да вземат и тези чували. Приятели, както ви казах, 2 часа работа е. Може би малко повече, защото много му обед въртях. Тук човека дойде, взе тези чували, които бяха тук. Тези там остави за следващия път. И ще вземе сега цялата тази дървиния също, което е много яко, много ме отървава. Ми спестява, може би 1-2 контейнера, този човек ми спести, като взе въглища, дърва и всичко, което общо взето иначе би трябвало да влезе в контейнер. Тези контейнерите са много скъпи, до момента съм взел 3 контейнера за всичките буклуци. Се надявам третия в момента, който е да ми стигне, включително и бурканите, които са отвънка и тях да изхвърля. Сега това ще го събера и следващия сегмент ще е от утре сутрин. Събота сутрин, приятели, както знаете, в петък вечер след работа не работя, защото имам други ангажименти, но ето какво успях да свърша в четвъртък вечерта. Работих до към 9:30 някъде и цялата тази барака няма и старателно подредих цялата дървесина ето тук. Там останаха още малко въглища за човек, който идва да ги взима, така че съм обещал и цялото това дърво той да го вземе. Само това трябва да го доразглобя и да почистя цялото това нещо тук, да видя
къде има още ламарини, за да мога да събера днеска и тази купчина и да отидем да предадем, да видим дали ще успя да изкарам някакви пари, поне да си покрия един от контейнерите. И да, направо нямам думи. Виждам са края. Нещо много интересно да ви покажа. Всичките съчива, които успях да изкарам от целият катун, който изчистих. Както виждате, има най-различни гребла, мотички, лопати, но най-интересният инструмент е ето тази кирка, с която свърших и ще свърша още много работа. Бързи сметки преди финала. Времето, което ми отне да почистя целият двор, е около 60 часа постоянен труд. Чистех двора вечерно време след работа от 4 до 10 вечерта в рамките на 2 седмици, като вторник и петък не чистих. Това са 10 дни общо. Грубо по 6 часа на ден. Напълних 3 контейнера като този. Всеки струваше по 240 лева. Тогава бяхме още в левове. И всеки контейнер е с големина от 6 кубика. За щастие всички тези буркани, между другото от които 90% бяха вкиснати и с ръждясали капаци, успях, чупейки ги, да ги събера на практика без никакъв проблем в третия последен контейнер, което беше супер. Всички дървен материал и въглищата ги подарих и ги извозихме с 3 буса като този. За жалост забравих да направя снимки на пълните бусове. И четвъртия бус, който беше син, това няма никакво значение, напълнихме с близо 400 кг метал, от който метал изкарах 150 лева. 3 контейнера по 240 минус 150 от метала, 570 лева разходи за почистването, като и добавим около 60 часа неплатен труд. Айде, приятели, да направим една крайна обиколка. Ето там също имаше буклук, не знам дали ви го показах. Него също го изчистих. Имаше супер много тухли, някакви дървени плоскости, които бяха изгнили с времето. Тук цялото пространство е супер много макефи, просто не мога да повярвам. Тая купчинка е листа и някакви дървени летвички, които вярвам, че с времето тази зима най-вероятно ако падне сняг ще изгният много бързо. Она печка забравих да я предам, когато предавахме метала. Но тя ще остане за следващия път, но може би на пролет, защото на тавана също има много неща за изхвърляне, така че на пролет подхващам тавана. Тук най-вероятно ще постеля едно такова покритие, така че да не излиза плеве отгоре и да се запази почвата, докато реша какво ще правим с това място. Тази купчина, ако не изгние до пролет, най-вероятно ще изхвърля, тя е доста нищо ангажиращо. Тази част на двора е на чичката, той каза, че си го изчисти, тук той се оправя. Важното е, че метала, който беше тук, който бях насъбрал, го изхвърлихме от близо малко над 400 кг метал. Взех 150 лева или нещо такова. Ето го бе, какво хубаво изчистено. Направо не мога да повярвам, че това е нашия двор. Тази мивка, която я виждате, ще бъде премахната, защото цялото това пространство тук ще става паваш, ето такъв паваш, цялото това нещо. И мивката ще бъде премахната, ще бъде преместена тук срещу тази шахта, така че да бъде симетрично. Ще изграда от нулата, просто тръбителя, ако ще се преместят. Това даден период от времето, може би до година или по-до година. Тук този паваш може би ще е на пролет, но скоро смятам, със съседка съм говорил, тази част от оградата да бъде премахната и да я иззидам наново. Ще измажа от двете страни, така че да изглежда окей. Тук има нещо много интересно обаче, както виждате това цялото нещо, реално това е чакъл с цимент, за щастие не са слагали арматура и от влагата се кърти супер лесно с кирката, така че ще го изнеса може би скоро, когато ми подмине кръста, защото тази работа до 10 часа вечерта просто си взима силичката и направо си ми омръзна се занимавам. Честно казано. Тук от всичките сечива, които намерих, лопати, гребла и прочее, си оставих само 3 брадвички, които смятам да реставрирам и в някое бъдеще видео ще видите как ги реставрирам. Ще им смина дръжката и ще изобразя разни доста яки народни елементи върху самите брадви. Хрумнали са ми доста готини идеи. Една тесличка, просто защото нямам тесла. Тя е готина и тази кирка, защото ми върши доста добра работа, особено за това нещо тук.
пък и съм един сериозен майнкрафтър, така че как аз няма да имам кирка, супер кирка. Скоро тези две бараки също ще ги понаправя, но в някое следващото видео. Тук Токенев естествено ще се примахне. Тук съм забрал малко буклук. И като цяло всичко трябва да се събори отвътре като мазилка и да се изгради наново. Тук това нещо, то просто си пада. Мисъл, виждате, не е трудно. Тук вътре е по абсолютно същия начин, само че е малко тъмничко и изобщо няма да влизаме вътре да ви го показвам. Но да, очаквайте скоро следващите видеа, следващите части на тези две барачки. Абонирайте се и до следващия път!